Здравейте, зрители на YouTube, аз съм GamersCraft и сега ще играя на Minecraft Godcraft. Ето го играх ми, той играе с едно момиче да се бори. Кажете здравей на YouTube. Така, ето го и брат ми, той подскача тут. Ето я тук. Сега ще... Аз имам гадже тук. Много странно. Чакай. Ламби, речем. Така. GamersCraft. Крафт. Така. Ето го и моя приятел Стейси. Мисля, че ви го показах на серия. Кажи здравей на YouTube. Абе, ако това напиша правилно сега, много се ми става да правописа. Кой иска да участва в клипа ми, се телепортира. Сигурно доста са виждали, например, админа на тук. Какво да ви покажа? Мисля, че админа ви го е показвам. Това нямам абсолютно никаква идея какво е. Тук е за всичко повече рангове, например, Samurai Kid, God Kid, God Apple. Ето тук вече токени. Да. Това е някакъв... Ами... Какво правиш? Странна къща. Ако искате да влизате в град... Какво? Какво е това? Сега ако там е от диаманти ниво, който това ще е голямо. Пушка на Даниел. Уоу! Каква е тази къща? Страхотно много. Красиво. Ето е още една странна къщичка. Извинете, ще направя нищо интересно. Да. Тя пък е тотално... Къде? Айде де! Какво става тук? Стига бе! Добре. Да! Как ще мина отдолу? Тук няма нищо. Така, да отидем колмето ми. Както вече сте виждали, но с тази моето гадже. По-точно. Ето какво направихме. Тя живее другаде, защото все пак ето това направихме. Да му да ви покажа отвътре. Ето така. Хубавичко е все пак. Ето кой това пътаният. Степи. Какво? Често ми е невидим. Често ми е невидим, абсолютно готино. Еми лапи. Сега и той си такой иска да ме гаже. Епизодата. Епизодата. Ох. Ето това брат ми да направи. Ладен, бейби. Аз казвам да трябва да си гледа. Аз просто си... Вие хусите ли? Спокой си. О, да не пускам сърца, галас. Това малко гадно съм. Нищо скейбога не съм го показал. По мен е направено. Да. Добре, тук
готино, че има един диамант също, който ме радва много. Явно как не ти се вижда честа. Малко ми забива. Супер все пак. Така. И сега ще направя истински блок. Не запалвай. Брат ми ще запали пожар. Всички, които го гледат това клипчи и играят в Godcraft, да не идват при нас. Ще се запалят. Малко хумор. Наистина. О, супер, доста добре. Честно казвам на сигар. И напълних един чест. О, какво ще ги пратя съпленки? Сега достатъчно ли са ни стаплените? Ето тук е хубаво. Тук да. Силни, брат ми това. Просто една за да цепи. И тук нямаше да. Стаята на посилва на 9.6, пада на 9.6. Аз съм пада на 9.6. Това е моето ниво. Много се надявам да не ви отпечавам тези клипове, защото хич не искам да правя канал, който да отпечава хората все пак. И сега брат ми отвърне някакви врати. И за да им покажем малко повече щурки, отиваме в Недъра. Чак ще пробвам това. Недър. Значи ще влезам, това е много лесно са. Маро е новата игра. Да. Става ми. Не! Ето. И ще се разхождаме в Недъра, както ако сте гледали епизодите, ни направих го епизод в Недъра. Да, ще има. Беше екстремно там. Ето остана някакъв мисля. Да, точно там. Да, ще тук и там. 20. Само да знаете, ако играете в Godcraft и още не сте запознати с сървъра, може би, например, ви е първата игра, какъв ще ти да е? Първата игра, ако вие разберете, че евента е от... Ето това, аз го направих с един приятел, той пък ме изключи от средства, който е влак. Аз помогна го отварям, бе. Супер. Да, вярвам, че аз бях оставил нещо такова. Това, ако ви е скучно, много се извинявам, ако не ви е. Радвам се. Ето така изглеждам аз. Ако искате да ме потъщате, естествено, аз така изглеждам. За по-ясно, ето така. Да, ще изстрелям малко. И стрелях екрана. Така. Той пък ме отряза от средства. Виж, сега. Той ме лесно да стъпва. Това и мисля, че това ще... Не, това не беше. И... Да, това е краят на този епизод в Godcraft. И довиждане от мен. До нови срещи. Чакай малко. Ще ми побия още малко.